Кученцето само се слиза, видя ли го? Да. Я да го погледнем тук, вижда ли се още кучето? Не. Няма го вече. Виждаш? Давай бавно. Бавно. Ти не можеш, тате. Бавно, не бързай. Не ще ми бързи от тебе. Да, ви. Не, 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 ще боли калош. Ви сте. Я да трещи, да не боли, айки да. Тоса. Браво, мое тъмченце. Ега и не ме крия, тоса беше тато. Няма да падаш. Ти никога не падаш долу. Виж кулата се вижда, кулата. Много готина. Да. Виждаш ли? А тук се вижда Цюрих. В краката на езерото се вижда. Виждаш ли? Да. И аз се виждам тук. Съвсем догоре сме, бе. Още малко има. Да. Колелета. Има колелета там, да. Давай. Как слизат колелета? Сигурно има